Господня, на праздновето посвятвар восстание Христово, в нем ще утвърждается. Христос воскресе из мертвих. Ето, днес сме се събрали на Светлата седмица, за да отпразнуваме празника на Свети Георги, чийто празник именно се пада на втория ден на Великден. Затова и Водосвета беше малко по-особен, по-тържествен, за да може именно да се подчертае, че вчера ние сме отпразнували Светлото Христово Възкресение, празникът на празника, на празниците, който ни освещава всички. Както в събота, вечерта, през нощта, вие си занесохте светлината и топлината от Божия храм с Светлото Христово Възкресение, нека тази светлина и тази топлина да бъде през цялата година, а не само един ден, в който ние да отидем до храма или само именно днес да бъдем добри. Нека това да го правиме през цялата година и разбира се, на помощ да ни бъде Свети Георги, този велик светец, който толкова много е претърпял мъчения заради Божия Син и за това и Господ го е прославил толкова много, че той да се чества в целия свят, да има много чудотворни икони, посветени на Негово име, да има много храмове, също посветени на Негово име, защото той е обичан и дори от мюсюлманите. Това вие също много добре го знаете, че те също почитат Свети Георги, именно защото който се обърне с силна вяра към него, тогава и светията помага. Независимо той дали е християнин или е някакъв езичник. Пожелавам на всички да бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства, да се насладим на празника, да седнем едни до други заедно, за да отпразнуваме Светлото Христово Възкресение и да покажем, че на празник и на делник не сме сами, а сме винаги заедно, така и да пребъдем вовеки. За много и благословени години Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Сега ще осветим Курбана, ще осветим битките, който е оставил нещо там, където са дадените места. Ще помоля да дойде, за да може да осветим битките и след това всички да се насладим на приготвената храна. Христе Боже, благословясти и петия работа ми, ако святи си сега ни пресне веки веков. Освещава се тези ясти от месо с благодата на Пресветия Твой Дух, чрез пръстното става светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се тези ясти от месо. Благодата на Пресветия Твой Дух, чрез пръстното става светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се тези ясти от месо с благодата на Пресветия Твой Дух, чрез пръстното става светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Нека да ви е за здраве, спасение на всички. Ево да поръсим и готвачите. Без вас няма как да стане. Всички. Хайде. Господу да се помолим, Господи, помилуй. Господи, който всичко си направил с думата си заповядал на земята да произрастява многоразлични плодове за наша наслада и храна, който трите отроци Даниела храни с семена, когато са били в Вавилон, си показал по-светли от уния, които били храни с власт и ястие. Сам се благи царю благослови и тези питки, и тези приноси, освети верните, които ще вкусват от тях, защото за Твоя слава и чест на светия великомъченик, победоносец и чудотворец Георги и на светия Иов многострадални, те се предложиха от Твоите раби.